Значи, дами и господа, аз съм Очилатко Брикчо. Виждаме сега, чакаме ни цигани. Ще се излагаме, ми се струва с кекс. Сами, не съм много... Нема ги тук сега. Няма ги на картата, както аз гледам. Снимаме. Жалтуркото снима. Но Очилатко Брикчо игра. Shit. Motherfucker. А, не, съм самоуби. Сега да ме господа, какво да взема? Калачи ще взема. И аз ще го кача в YouTube. Аз ще го кача в YouTube това. И пишете в Дами и господа, коментарите кажете дали здрасти на мен. Очилатко Брикчо. Пишете в коментарите дали ви харесва. Да, дали ни харесва. Или дали да правим нов клип, или да не правим. Да. Да. Аз се опитам, аз съм си направил. Еми, значи кекса другия път ще снима. Пишете ни наистина. Да. Ето тук един дявол. Дядо. Един дядо. Его баткото. Ето бат. Гледайте в момента и кекса как играе. Ето го кекса, виждаме кекса в момента. Как се прави? Този клип ще... Преместихме се при кекса. Той е умрял. Създадоха го пак. Съживи се по-точно. Този клип ще е малко по-дълъг. Гледай тук. От обичайните клипове, дами. Но не си виждам това. Ето го Очилатко. Килнаха го. Я чакайте, дами и господа, да направим тук един мод. Ако не се чува много... Извинете, дами и господа, трябва кекс да влезе още веднъж. Извинете, стана техническа грешка. Но направете ги на лесно, не на трудно. На какво ги направи? На нормал. Да. Сега дами и господа, Очилатко Брикчо. Те са с нощчета тогава. Ако са на изи с нощчета. Не, просто ти си го нагласяш дали е с нощчета или не. Къде? Сами ще ти кажа, аз не знам. Сега Очилатко. Ма Ники, заради това ония път ми беше много трудно като игра с теб, защото ти го направи на експерт. Ах ти. Ма не беше чак толкова трудно, нали? Сега Очилатко. Пребивахме ги вратите. Врата след врата пребивахме. Тръгвай. И сега... ето вижте Очилатко Брикчо, това е той. А сега ще се преместим при Очилатко Има Брикчо. дика, някой ни е метнал дика, дами и господа. Страхото с трезвост. Ето е, ти е бил. Ето го. Жал, аз правя. Ей, убиха един. Виждам Его единия педал. Убиха. Браво, дами и господа. Водем играта. Самият ти един подарък, чакай. Виж. О, благодаря. Аз имам звон. Ги там отгоре и двамата педалчета. Его едното. Катарчот, къде злодей. Нема ли видят те? Как се казва епизода? Че не сме го заснили. Не знам, нали ще такова. Цесърс. О, да, и ще правим име на епизода. Пишете в коментарите как да се казва. Да. И аз сами не гледам аз как играя. Дай шпация. Абе, Ники, ти. Дай шпация да не гледам. Гледаме те. С шпация не гледаш моята гледам. Лъкни. Ето го там. Обърни се. Не, ние трябва да го кръстим някакси. Как да го кръстим? Ма ще видим бе, човек. Бизон. Добре, Епизод Бизон. Епизод на CS с участието на Очилатко Брикчо и Кекс. Да. И жълтуркото. Не, ето го! Той колко време? 4 минути. Дай ба, здрасти, Това е кекса. Да, този епизод. Не съм Кекс, Да, Очилатко Брикчо. Това тук е. Познайте. Жълтърка, дами и господа. Да. Това е това там далечното личценце е. Кекса. Да. Добре, да снимай клипа на мен. Сега Ники, бе! килнаха го, сега има при кекса и него го килнаха. Дами и господа.
отпада. Дами и господа, сега чуватко брикче се ядосва. И тръгва. Взел Взел калаче. Да. И тръгва да О, кила. такова го. И Кекса идва при него. И виждаме, сега видяхте газа на това, на Чуватко Брикчо. Сега това... Това е Ето газа го ги на Кекса. Стига ме разбани, бе. Това беше газа на... Не знам. После ако ме гледаш, искам да видя нещо, че... Значи ще ми гледаш, пак и аз ще го кажеш. Това там беше газа на Кекса. Сега в момента. Кекс се прави неинтересен. Нищо не се вижда то клип, бе. Дайте малко по-бавно. Вие бързо като стрели. What the fuck are you, man? Я ми гледай газа, гледай са. Това е газа на Кекса. Сега видяхте една работа на Кекса. Ето я, дами и господа. Една работа на Кекса. Не бе, Кекс, остави това бе. Добре, пуснахте го. Ма не дръж така компютъра, а не дръж Ние ще кажем кога клипа спира. Чули, Алекс? Все пак си е моя това. Дет снимам. Ма ще кажем кога свършва клипа. Да. Ще кажем, нали, чао на хората и така. Като ви свърши време. Момент за мен, Николай! Имам пари за него. Ето, баба ме. Опа, без да искам. Опа. Баба ме. Проблеми с снимачния екип. Снимачния Нали екип. от Чуватко Брикчо снимаме? Баба Меца! Еми ти Я! снимачния екип имаш проблеми малко Така с ти снимане. чура да бе живота. И да, това беше от нас. Не, чакай бе. Добре. Баба Меца! Ай, престанете с тези баби. Като ни Тука. свърши времето, свърши. Времето ще свърши 100 години. Щях да ви кажа, че скоро ще играем Dead Rising 2. Дитриджер. Дитриджер 2. Баба Меца! Само дето не знам как ще мога да го снимам. Ще се опитам някак си. Само на Очилатко Брикчо ще се опитаме някакси да му включим Dead Rising, но... Дитриджер. Добре, бе, не ме интересува. Дитриджер и ще се опитаме да направим един епизод. Да, ще му го изтеглим играта. И да, ще направим един епизод. Ще се опитаме. Как почва да разсъква и... Да. Ники отборът, баба Меца, къде си? Може и да не съм с Очилатко Брикчо, но ще правя епизод. Ще правим епизод. Да. Аз Ти извинявай, Очилатко Брикчо, че те ковнах малко, ма ти мина точно през уръдието. Мерника. През баба Мецата ми. Убиха ме! От мости за мен! Гледай, сега аз не мога го вия в ще го вия. Ела тук, жълтурко! Вторачници, втора употреба да изчезва от тук. Вашите екипи са втора употреба. Ето го хипито Николай Найденов. С дрехи от втора употреба. Ето тук. Да го гледам. Кажи на тях. Как го бъде? Айде, покажи ми кой Николай Найденов. Аз съм Кекс. Найденицата. Да. Найденица. Баба Меца! Много бъгнато, ма много. Престани такова сърце. Аз свършваме да стане 10 минути и... Покажи на тях хора! Баба Меца. Айде, бе, човек, снимай, бе. Харесва им на планета. Добре, станат ли 10 минути свършва? Когато умря, цъкаш пация да ме гледаш от твоята гледна точка да е Да, гледам те. Станат ли 10 минути свършвам епизод? по-интересно за хората. Да, знам, гледаме ти чура. Я! Защо 10 минути? Единия падна, а после другия. Да, бе, то след няколко секунди става 10 минути. Добре, 15 минути. Че повече. Добре, 20. Нали казахме хората, че този филм ще бъде 20 минути. повече? Аз казвам колко ще е клип. 20 минути. Защото клип ще стане много дълъг, аз не съм... 20 минути.
Държи вече да казваме с Сами, това беше от нас, чао, и ти като кажем чао, веднага спираш. Ми аз какво ще кажа? Ще ви еба майката. Ти в сцената няма, че. Да бе. Не бе. Чудото тук, което снима е мое. Ама нали от Чатко Брикчо снима бе? Снимам друг път. Ще снима когато се е от дома. Тук аз снимам сега. Покажи на тя. Каква баба? Каква баба? Покажи на тя хора. Какъв гъс? Какъв гъс? Снайперчет. О, шит! Видях какво ми гледа, Знаеш си. Ти знаеш. Димка! Те ще дойдат в базата сами. Скоро с Чатко Брикчо ще имаме... То скочи. Скоро с Чатко Брикчо ще имаме собствен сайт и решавам да гласувате. Искам да се абонирате тогава, защото така ни... Искам да правите гледания. Защото така ни И да. помагате. И гледания. Трябва да правите много гледания. Знаете ли как ще се казва клипа? Чатко Брикчо и Кекс. И жиатуркото. Аз си го кръста как си искам. Защото кунта ще си е... Чатко Брикчо, Кекса и жълтото. Да. Жълтото го няма. Майко, колко да ти го обясням, то ще се качи в моя блог. Не в твоя. Защото аз съм се регистрирал в YouTube. И съм качил един клип. Само един. На Май Том. Той е много кратък. 11 минути и нещо. Сега ще се преместим при очилата. Ще се махнем от очилата, ще идем при Кекса. Мале, какви забавни неща, вие въобще не ми гледате как играете. Ако един го застрелях в газа, вие нищо не гледате. Аз един бот го застрелях. На работа. Кой бе, Николай? Кой бе, човек? Нали ти осъзнаваш нещо или не? Ники, ти знаеш един бот какво ми прави? Кляка ми точно пред на работа. Един бот. Ти що не го каза по-рано, Алекс? Че ще го качиш в твоя блог. Ние откъде да знаем? Нищо. Нали ние играем? Ти хич не играеш, а пък ще го качиш в твоя блог. Къде да го кача? В газа ми. Ще набутам таблета в газа Нали ми. целта е ние са сами да имаме собствен блог? Не мога ви направя. Трябва лаптопа ти да с USB да префърва всичко и това. Не, ние ще си направим блог. И те ще гласуват. На таблета ми не мое. Не на таблета ти, бе. Но той ще ми е в таблета. Аз ще го кача това в моя блог. Па после ще взема някой ден USB. Ма ако ние не ти дадем, няма да го качваш. Добре. Аз му давам. Да. Ми ще изреже твоята част. Моята? Не. Не, моята. Щом ти не даваш. Може кажа те гласове ще са ни общи, просто Бога е мой. Да, че гласовете ще са общи, нали? Ти си го качил, Аз мога да си изтрия Бога и да... На теб ще пишат, ние откъде е човек, откъде е, ние какво ще знаем? Нали, ние правим клипа, ти нещо се направиш, нали? Да правя. Аз събирам клипове и ги съединявам. Някой. След малко, дами и господа, като не свърши времето, Александър Бенов. Знаеш ли, може ли да си смениш името не името ми, картинката на блока? Как? Каква да я направя? Си много картинки от игри. Язовец си имам един... Не, искаш ли блока ти да го направиш така как как... Дами и господа, свърши времето на чилата. И това беше от нас. Чао! Това беше от нас.